Здравейте! Тази седмица мама ми е на гости и решихме, че ще е забавно да видим как е било храненето по времето на мен и сестра ми, т.е. 90-те и началото на 2000-та година и да сравним какви са новите изисквания за детското хранене. И така, мамо, искаш да кажеш някакво думи? Здравейте всички! Притеснено ми е малко. Сега казвам Нена, че не трябва да се притеснява, защото все пак прави запис и после може да си го преправи, да го изтрия, но въпреки това, като остане човек пред камерата, особено когато не му се е случвало, нали, толкова често и не е професионалист, има едно особено притеснение, но добре дошли, надяваме се да харесате видеото и да имаме повече лайкове. Така, боже да. Факт е, че винаги се притеснявам аз преди да запишем нещо, така че да, никога не ми е било спокойно да остана пред камера, дори с вебинарите и обученията пак човек се притеснява да говори пред хора. Започваме с захранването, понеже това е началото. Ще споделиш ли кога започна захранването с мене и с Ия? Ия е моята малка сестра. Не толкова малка, но по-малката. 7 години е разликата. Малка е. За мен е винаги едно бебе. Ики, обичам те. Захранването, до толкова доколкото се разбира да се вкара, т.е. да се даде на бебето, нали, нещо друго различно от кармата или от тези млека. Как им казват сега на тези млека? Адаптираните млека, да. Съм го направила след навършени 3 месеца, т.е. началото на 4-тия месец, с лъжичка портокалов сок, защото това бяха насоките тогава на педиатърката. Като то беше, нали, един път на ден, мисля, че беше някакво малко количество, смисъл стигало се до няколко лъжички портокалов сок постепенно, нали, до няколко седмици. И другото нещо, което аз си спомням специално, следващото като по-твърда храна, защото това все пак е течно, другото беше вече след навършени 4 месеца, т.е. началото на 5-тия месец, картоф. Варен картоф или зеленчук беше, в случай беше картоф, мисля, че после бяхме вкарали моркова, варен картоф, намачкан, нали, така малко, дори имам, може би, някакви бегли спомени, че бях го първо, нали, малко с вода, защото в началото, нали, много малко количество се даваше, после мисля, че слагах малко мляко вътре, адаптирано, обаче не, бъркам, това беше с Сия, съжалявам. Значи началото беше картофче, малко по-разредено, така да е по-рядка консистенция и най-вече с жълтък. Защото жълтъка също беше нещо, което се даваше така доста в началото при захранване. Четвъртинки, третинки и така нататък. Постепенно, но постепенно. Кой е гледал вебинара за захранване на малко дете? Аз! И открих колосалните грешки. Така, какво да ви кажа? Вече се знае, че не е хубаво да се дава плод или плодов сок толкова рано. Според Европейската здравна асоциация, ЕСПЕГАН, трябва да се дава първо зеленчуци и да е след навършени 4 месеца. Т.е. трябва да имаме 4 месеца детето, за да започне да се дава захранваща храна. Тоест и започнала една идея по-рано с мене. Интересното е в крайна сметка, че през 90-те години е било много по-трудно да се намери адаптирано мляко и при жена, която кармата започва да намалява, нямало е друга алтернатива. При сестра ми други са били проблемите, за които говорим след малко. Иначе, да, както казах, най-добре е да започнем с зеленчуково пюре. Много пъти не дават картоф аз или други специалисти, като първо зеленчуково пюре. Не за друго, защото картофът има така нишесте и на детето му е по-трудно да го преглътне. Затова и мама е слагала примерно малко вода. И после, нали, морков. Нещо друго, което да кажа? Че в
по твое време, така се каже, когато ти беше малка, това съвпадна и с безумната криза, нали, 96-97 година и беше изключително трудно да се намират да се намира някакво по-голямо разнообразие от зеленчуци, пък и плодове, естествено. И общо взето зеленчуците, които сме вкарвали, нали, в храната, са това, което беше нали, разпространено, което има пазара, нали, картофите ясно, моркови, зеле, карфьол, който го имаше, нали, слава богу, есенно време, есента имаше карфьол, тиквички задължително и другата тиква, нали, освен тиквичките, оранжевата тиква. И общо взето това чушки, някакви такива, айде лука вече, нали, естествено го има, той е много малко много по-късно, примерно бях почнала да го давам, да го слагам в разни храни. Но и това оказва значение. И финансовите възможности, това, което се предлага в крайна краш на пазар. Защото с месото също беше изключително трудно. Въпреки че тогава месото беше, може би, по-добро като качество, това, което в момента се предлага на пазара в България, съжалявам да го кажа, но пък аз много залагах на риба, защото скумрия имаше винаги и бяла риба, мерлуза, макар че тя беше замразена, но скумрия прясна се намираше и това много пъти на мен ми е спасявало положението с вкарването на някакво, нали, протеини, местни протеини в т.е. защото рибата, нали, все пак е животно. И знам, че е било доста, че е полезно рибата като цяло, особено свободно плаващата, за това, за което казах, нали, че е скумрия, си е една добра храна. Между другото, така е изключително важно при децата и захранването да се вкара риба, особено по-рано. Колкото по-рано, толкова по-добре, не казвам, нали, преди 6-я месец, но поне вече след 6-я месец може да започнете да вкарвате някаква риба или рибно пюре, нали, смисъл риба с зеленчуково пюре, тъй като рибата има омега-3. Това е изключително важно за изграждането на мозъка. Детето, знаете, че мозъка му се изгражда в първите 2 години и 60% от нашия мозък и съответно този на детето е омега-3, т.е. мазнина. И друго нещо за зеленчуците ти много добре каза. Няма много пъти едно време се е казало изчакайте, дайте 3 дни картоф, после 3 дни морков, после 3 дни картоф с морков и така нататък. В днешно време много се е видяло, че няма нужда от тази толкова плавно да се въведат зеленчуците. Може да се въведат смесени зеленчуци лека по лека, но, нали, не е нужно да изчаквате 3 дни. 3 дни или една седмица даже се чака за алергени. Друго нещо, което, нали, мама каза, това е, че тя е започнала, нали, с рибата и жълтъка по-рано. Много пъти педиатрите продължават да казват, че рибата трябва да се изчака, нали, след 10-я месец или след 8-я месец. Това вече е малко късно, понеже, пак да кажа, изключително важна омега-3 за децата, а рибата е най-добрият източник. Тя се абсорбира, тя се приема, усвоява се, това е думата. Усвоява се. Човек забравя български. Усвоява се много добре и е изключително чист протеин. И нещо друго, което говорихме още за протеина, е, че не е необходимо да е много количеството риба, месо. Важно е да е малко, но достатъчно. Да. 10% реално месо има нужда едно малко дете до годинка в храната си. Тоест 90% трябва да са зеленчуците и 10% да е рибата. И ако пюрете около 200 грама, понеже така е по-лесно да го смятаме, въпреки че 200 грама е максимума обем за годинка. Така че, да кажем, на 6 месеца, ако една порция изяжда детето цяло от зеленчуково пюре с месо или риба, трябва да е 6 месеца, казах, нали? 6... Сега ще е неугадно математиката. A few moments later. Значи, ако 60 грама, това е порцията за 6 месеца, когато вече лека по лека сме отдали и сме стигали до тази порция, 60 грама, което означава, че 54 грама трябва да е зеленчука и 6 грама да е вече месото или рибата. И така постепенно, нали, се увеличава порцията и се увеличава и количеството месо. Или риба и така нататък. В смисъл протеин.
И какво още можехме да кажем? Че жълтъка много правилно си го въвела. Между другото, точно така, 1/4 жълтък, след като тази 1/4 детето я приеме добре, не виждате реакция и така нататък, добавяте вече половинка жълтък и след една седмица вече 2, може да стигнете до цял жълтък. Жълтъкът също е много полезен заради холина, желязото в него и мазнините. Желателно е да от свободни кокошки. Най-хубаво от село да си намери такова. Не, чакайте, ще такова. Не може, защото трябва да са с печат. Трябва да са проверени. За малките деца е изключително важно. Вече след 2 годишна възраст може да си взимате кокошки от селския пазар. От съседа. Яйца. Да, кои кокошки, браво на мен. Кокошки може. Но просто преди това, заради алергените и риска от салмонела и така нататък, е изключително важно яйцата да са от магазина и да имат печат. Просто защото са проверени и имат по-голяма сигурност. А знаете, че безопасността в тази възраст е изключително важна. Брат, вече те питах, в смисъл ти вече каза дали педиатър, кой ти е дал педиатър, да, не съм. По това време специално, нали, като първо дете, когато ти се роди, аз съм се консултирала от доктор Спок, колкото и, нали, смешно да звучи вече на някой, защото той е, нали, не динозавр в областта, нали, на гледане на деца, не само хранене. На малките бебета от раждането, нали, до малките деца, на малките деца, но спомням си, че имах още някаква литература, пак по социалистическо време, още издадена за гледане пак на малки деца, но честно казвам, не съм се много така вманячава от това да чета много. Повече съм го карала на интуиция и на така сигурността си, че като имам едно образование, биологическо образование, все пак съм учила най-малко неща за човешкото тяло, системи, метаболизми, на клетъчно ниво, на генетично и така нататък. И може би бях по някакъв начин уверена, че тези ми знания ще ми помогнат с майчината интуиция, която е нещо хубаво, човек винаги трябва да все пак да се обръща, нали, вътре към себе си, да се опитва да потърси интуицията, която е едно така знание, не трябва да се подценява интуицията и така да гледаш детето. Добре, разликите между мен и Ия, ние вече казахме, значи по време на Ия, тя се роди 2003, тоест вече имаше адаптирани млека. Повече, нали, не че по твое време нямаше, но имаше по-голям избор на адаптирани млека. Пак объркахме млякото на Ия. Да, това е, че реално, понеже аз имах много кърма в начало, след това почва много рязко да намалява. Предполагам, че от това, че не съм настоявала много, че не я съм кърмила много по-начесто, отколкото може би е трябвало. Това определено, нали, е явно моя грешка, но имаше така след 3-я месец реално много рязко почна да ми намалява кърмата. И естествено, като детето не надава, педиатри казват, трябва да се додава, нали, мляко. И започнахме, боже мой, изобщо не мога да се сета с какво мляко. Предполагам, че беше с някакъв... С нана. Ето, някои други помнят, как и те помнят. Нан, тя започна да прави атопичен дерматит, нали, обриваше се малко по тялото и тук най-вече буските бяха червени. Съответно, съвета беше да се премине на мляко без хипоалергенно мляко. Да, което беше някакъв бълвоч абсолютно, който детето, ама по никакъв начин не приема глътка. Просто Ия беше, че точно го слагаш биберона и тя има чувство, че дори не го опитваше, нали, не е смукнала. Тя просто буташ, то лъжеш, то прилъгваш, то подаваш насам, натам, тако. И като не става, ние дори една опаковка не можахме да изхарчим. И другото, което беше, значи, тя ако смукне малко, след като моментално се изплюваш. И така. И резултатът е атопичен дерматит, който си го влачи още. Така е. Между другото, за жалост, факт е, че в момента, 20 години по-късно, компаниите за млека имат много по-стабилни регламенти, адаптираните млека са доста в по-добро качество. Има за мен някои компании, които наблягат повече на маркетинга и по-малко на грижата за детето, но няма да навлизаме сега в тази тема и с тези подробности. Нещо обаче интересно, което мама каза, реално много деца отказват след това да се сменят млякото,
Точно защото са привикнали на един вкус. И ние като специалисти по хранене, нали, и аз в практиката си избягвам да сменям млякото. Дори да не смятам, че е най-доброто. Ако детето вече го приема, знам, че ще е много трудно то да го смени. Сега, ако има здравословен проблем, както например трябва да се смени на хипоалергенно мляко или за рефлукс, тогава, нали, се изисква, но повечето деца свикват. Въпросът е, че тя не е имала особено голям проблем, освен, нали, атопичен дерматит. Да, само това се проявяваше. И другото, което исках да кажа, защото съм го забелязала и в времето, когато аз съм била, нали, млада майка с другите родители, които доста, нали, така им е явно сложно и не искат да настояват с кърменето и доста бързо се отказвали от кърменето. Като почнат да дават тези адаптирани млека, се дават някакви такива безумни количества и децата надават и стават едни такива особено дебели пухкавки. Аз се давах все малко по-малко, защото това мляко за мен беше страшно сладко, нали? Аз после осъзнах, че реално не трябва да е толкова сладко това мляко, нали? Да, вече това е регулирано захарта. Тогава това беше верно преди 20 и повече години, повече от 20 години. И дори предпочитах по-бързо да премина на някаква друга, нали, храна, отколкото да блъскаме, нали, това мляко с толкова въглехидрати вътре, толкова захар. Не знам какво захар са слагали, нямам никакъв спомен какво са слагали. Вече лактозата е оправена, в смисъл много повече прилича на кърма. Нещо друго, което каза ти за сестра ми, тя има, нали, атопичен дерматит, ти още си го има, но много пъти при атопичен дерматит приема, че детето може да развие друга алергия и доста от педиатрите. Това е защото малко или много първо няма толкова млади педиатри в днешно време и второ доста от педиатрите си следват нещата, които са учили преди доста години. А пък науката страшно много се развива и реално при атопичния дерматит е изключително важно съотношението омега-3 и омега-6. Следователно трябва да се приема още повече омега-3 и риба, както бях казала преди колко е важно. Така че това е нещо важно за вас като майки да знаете и да го имате предвид. И затова аз лично не казвам в практиката си да изчаква твърде дълго с рибата, дори да има атопичен дерматит. И нещо друго. Да, за атопичен дерматит, освен омега-3 и, нали, доста от, нали, храни, които е хубаво да се приемат, нали, противовъзпалителни, казва, че е много добре детето да отиде за 2 седмици или 1 месец на височина над 2000 метра. Но трябва да е малко. Вече ако детето е навършило 4-5 годинки и има атопичен дерматит, няма да може да се промени. Това е заради кислорода в тялото и развитието на клетките. И понеже тяхните клетки се развиват много по-бързо от вече на по-голямо дете или нашите, затова при тях може да се пречупи това нещо и да се излекуват доста по-добре. Нещо друго? Това е.